Здравейте, приятели! Вие сте с анализа на матча Хебър ЦСКА. Как ще кръсте този епизод? ЦСКА спи зимен сън. Това ще бъде заглавието на епизода. Да започна статистиката и после ще обясня мнението ми за матча. По притежанието на топката нормално, ЦСКА е господар 76% на 24%, голови положение 11 на 18 за нас, изстрели във вратата 2 на 6, изстрели извън вратата 4 на 6, блокирани стрели 5 на 6, свободни удари 6 на 12 за нас, корнери 5 на 4 за тях, засади 2 на 1 за тях, тъчове 17 на 19, спасяване на вратара 5 на 2, фалове 10 на 5, и жълти картони 2 на 3 за нас. ЦСКА изигра едно прилично първо полувреме. Видя се, че само искам да погледна нещо. Аз забравих да го пробера. Как не погледнах по-рано. И ще ви кажа. Да. За първи път от един месец ЦСКА не допуска гол. Това е първа суха мрежа на отбора от един месец. Въпреки всичко не съм доволен от вратара Диогеров. Мисля, че беше нестабилен. На моменти статичен, не излизаше при корнерите. Продължавам да твърда, че е грешка да не се пуска Босато. Не знам каква е причината. Явно си решение на Томаш, но Диогеров трябва да бъде резерва на Босато. Поне докато Босато е при нас. После ако продадем Босато, нека си го налагаме Диогеров, но при положение, че имаме по-добър вратар, за мен е необяснимо защо се налага Диогеров. Както казах, това си решение на Томаш. Защита, положението е много зле. Купър за пореден път показа, че не става за капитан на ЦСКА. Той е статичен, инертен, бавен. Гласа му не се чува. Пасовете са му предимно назад, настрани. Няма нищо капитанско в този човек. Наистина. Делова играе много по-добре от него. А Делова не е име в футбола. Санянг. Тотално голова. За пореден път там, че не знам какво прави при нас. Трябва да си вземе и лев, и десен бек нямаме. Вион, пича от Хебър, забравяхме името, направо го развинти на няколко пъти. Вижда се, че Вион не може да се справи на тази позиция. Но пък Вион направи асистенция, сложи топката на Коелипо и Коелипо отбеляза. Това беше общо взето най-интересно през първото полувреме. През второто полувреме ЦСКА тотално заспаха зимен сън. Опитвахме се да градиме някакви атаки, абсолютно несполучливо. Исека зад нападателя, тотално грешно решение на Томаш, не му е там място на Исека. Абсолютно нищо не направи. Шопов беше много слаб, статичен този матч. Лукило беше трагедия на крилото. Според мен трябва да си вземе две хубави крила. Фейтон влезе към 65-та минута. Не показа абсолютно нищо, както винаги. Показва, нали, че голно срещу Лудогорец е по-скоро някаква плотна случайност или моментно проблясване, отколкото да е някакъв класен футболист. За мен Фейтон няма място в ЦСКА. Наистина много слаб футболист. Няма да дам персонални оценки на футболистите от род 10, че се сърдят после и така нататък, но ето казвам си мнението. Линсет беше ужасно слаб, постоянно правеше грешки и този футболист не знам какво прави при нас. Половина футболисти в ЦСКА са за смяна. За мен беше грешка изгонването на Юга от отбора. Нямаме в центъра човек, който да покрива неговата зона. Да взима топките и да се бори, да е бормен, да е лидер на отбора. Няма такъв футболист в момента.
Но пак това си решение на ръководството. Пожелавам успех на Юга. Наистина мен лично ще ми липсва. Даде много за отбора. Кой е ли по-единствен футболист, който ми харесва в ЦСКА? Той направи крайно малко, днес дори отбеляза победното попадение, но то реално не стияха много топки до него, така че не мога да го критикувам много. То цяло обидно срещу последния в класирането да не можеш да отбележиш повече от един гол. Наистина, това е най-слабият ЦСКА, който съм гледал за целия сезон. Нямам търпение да дойде зимната пауза, защото отбора наистина се мъчи. Имаме много тежки мачове. Във вторник играем с Спартак Варна, другата сълта играем с числото. После по другата седмица имаме мач за купата Спартак. Имаме три много тежки мача. Просто не знам как ще ги вземеме. Не знам какво ще правиме. Положението в ЦСКА е зле. Много зле. Трябват ни свежи нови попълнения и то спешно. Това няма да стане преди зимната пауза. Не съм оптимист просто. За мен най-важният мач и остава мача за купата. Мач с числото, разбира се, трябва да го вземе. Там е въпрос на чест. Имаме да връщаме на Спартак Варна за боя 3-0, дето ни теглиха лятото. Така че има за какво да играеме. Пак ще се повторя, че условията за мачове през декември са безумни в България. Стадионите не предразполагат с такива условия. Не се мисли за феновете. Но, дори да го кажа това, никой не го пука. Така че вторник, 3 декември, 5:30, всички на стадиона в името на ЦСКА да подкрепим момчетата въпреки всичко. Въпреки слабата игра. Чакаме следващия матч. Благодаря, че и днес ме гледате. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, лайкнете го, коментирайте, кажете да съм прав, къде не съм прав, вие какво мислите по темата. И така, само ЦСКА. До скоро.